Добре дошли в град Правец. Днес ще направим разходка из града. На гости сме за една вечер на наши приятели, които казват, че градчето е уникално и трябва да го разгледаме. И така, ако сте готови, тръгвам напред. Ето, това е нашия домакин. Дал ми е велосипед. Малко му скърцат спирачките, но ще го карам с удоволствие. И така, тръгваме на 10 км разходка. Сега се спускаме към централната част. Тук, в началото на Правец, има чудесен спортен комплекс. Нашите домакини казаха, че постоянно има различни отбори, които се правят лагерите тук. Пълно е с хора непрестанно. И сега ще минем покрай него. Тук отгоре на среща има 4 различни игрища. И непрестанно идват различни отбори, както казах, за да тренират. Сега минаваме покрай скейт парк. От горната страна е голф игрище, а от дясно е чудесно езеро. Да, там е открития басейн, на който идва цяла София, събота и неделя абсолютно пълно. Тук върху езерото разказвах на Живко, че правят фестивали на Моцарт, фестивал, йога фестивал и всичко. Да, си бях пращала даже една програма. Плаващи платформи. Ние всяка година сме тук по това време и ходиме, но тази година няма да се случи да сме тук. И сцената е изграждат над самото езеро. И йога фестивал също беше над самото езеро. С такива платформи, с навеси, с музика, с правят страхотни неща. Абе, 30 човека на платформата. А не, 30, много повече. Има тук пейки. Когато няма вятър, планината се оглежда в езеро. Мястото е много красиво. В момента сме на едно мостче, което пресича езерото. От лявата страна има пейка. От дясната също. За разходка, за отдих. Направили са го идеално. И сега, разбира се, спираме за кратка фотосесия. Табела, скачането е забранено, защото водата е студена. Едва ли само това е причината, но за сметка на това пък люпенето на семки въобще не е забранено, защото снощи някой тук се е забавлявал. Сега съм пред хотел Рио Правец, както казаха нашите домакини. Хотела винаги е пълен и в момента има автобуси с спортисти, които правят своите спортни лагери тук в Правец. От едната страна на хотела има голям басейн, точно на брега на езерото. А ние продължаваме покрай него, за да се разходим покрай самото езеро. От задната страна хотела изглежда, ето по този начин. Влязох за малко вътре в хотела. Изглежда много добре. Голямо, просторно. И сега излизам навън и потегляме напред. От другата страна на хотела пък има закрит басейн, който е отново на брега с шезлонги от горната страна. Ето ги там насреща. Гледа към езерото. А нас ни доведаха в тази чудесна малка горичка с високи тополи, точно под тенис корта. Снимам ги тайно, да не видят. Тук съм при лебедите.
и сега съм решил да опитам колко точно е студена водата. Готова е за къпане. Абсолютно е готова за къпане. Я насреща една рибка. И сега се обръщам. Отиваме обратно към велосипедите. И домакините ни решиха да ни заведат на 13 км от Правец към Ботевград, за да ни покажат колко красиво е и там. Качваме се обратно на велосипедите. Сега минаваме, както казаха нашите приятели, през баровската част на Правец. Ето това е една къща в началото. Може би няма да влезем толкова навътре, но завивам надясно, където ще минем покрай голф клуба, който, както казаха те, всяка година се разширява. Стигнахме до едно баирче и компанията някак си съвсем лекичко остана назад. Тук една джанка се подава от голф игрището. По принцип са много скъпи, обаче аз взимам само тези, които са отвън. Чудни джанки. Полуозрели, любимите ми, след малко очаквам зъбите ми да започнат да скърцат. И излязохме от Правец, караме по един малък такъв път и стигаме до магистралата. И сега се спускаме надолу, за да минем от другата и страна. Ето ни отдолу, колоните са боидисани, а точно под магистралата отдолу има един куп къщи. Мик-мик, задминаме една кола. Къщичките тук са в село Разлив. Точно на друга страна на магистралата, но когато се движиш по магистралата не се забелязва, защото е много в ниското. Но на сега е много лесно, защото е предимно на надолу. Но аз предлагам да идеме не до зелената къща сега, а да идем до парка, да завършиме и към 12:30 да идем на зелената къща. Добре. Кой парк имаш преди? Снимам кратката сбирка, на къде да поемем. Обсеждането е в ход. Към лозата на 1 км или към Ботевград на 6 км. Е, в София ще стигнем до вечер. Ако изобщо стигнем днес. В крайна сметка поехме към Ботевград, а сега сме в парка на следващото село, което е по пътя ни, село Трудовец. Това насреща е Народно читалище Никола Ракитин и ще минем през центъра на селото, защото нашите домакини казаха, че било много хубаво. Тук има една красива църквичка. Зад нея са направили ново игрище с изкуствена трева. Общо взето изглежда добре поддържано. Преди години тук е имало поделение. На този голям площад са марширували много войници. А сега е чудесен парк за разходки, обаче празен. Вече сме на главния път между село Трудовец и Ботевград. Мястото е идеално за разходки с велосипеди, но това, което му липсва, е обособени велоалеи, за да може да се направи лесна и бърза свръзка. Не е далеч, много е приятно за разходка, но послание към кметовете на общините в района. Велоалеи и ще стане чудесно място за разходки и велотуризъм. И добре дошли в Ботевград. Обикаляме сега из малките улички, търсим арената и парка, а в момента минаваме покрай училището
има две деца, ритат топка. На срещата била център, но арената е направо. Сега минаваме през мемориалния парк. На среща едно шадраванче, водата извира от земята направо и децата много се забавляват. Изцяло реновиран, нов, настилки, плочки. Доведоха ни да видим зала Арена Ботевград, мястото, където се осъществяват спортните събития в града. Изглежда впечатляващо, много добре. Това е арената на републиканския шампион по баскетбол Балкан Ботевград. Еее! 5000 души. Пред площадката на арената има много хубаво шадраванче, а ние правим завой и отиваме към едно заведение, което нашите домакини са избрали, за да хапнем за обяд. От дясната страна на арената има тенис кортове, игрище за волейбол и басейн. Ето това е мястото, където нашите приятели са избрали да хапнем. След 18 км каране до Ботевград, дойде време за биличка и вкусен обяд, салатки. Намираме се в Ботевград, зелената къща, много хубава, с градина. Избрал съм си селска салата, пърленка. Тук имаме арменска салата с патладжани. Хумус. А отсреща хумус. Салатки, чушчици и начос. Изглежда перфектно. И една рибена супа, чорбичка за Деница. Нашия обяд приключи, беше много вкусно. Само кафето не ни хареса, беше малко гадно. И сега 12 км обратно до Правец и след там това... Там ще спим кафе на ден и на веранда. Да. И после едно душче в колата. Брум, брум. Варна. И Варна. Ще ще се пребия. Я на мотора да се качим. Брм, брм и за 15 минути сме в Правец. Тръгвайки на обратно, минаваме през малките улички. Да видим как живеят местните хора. И оттам газ към Правец. Ето тук е градинка, кооперациики. Баскетболно игрище е било, но ремонтират. Тук правят пътеки, ще бъде реновиран този парк. Голяма жега по пътя, кратка спирка за вода. И освен спирането за вода, един плодов сладолед Диния. Разходката ни завършва отново, връщайки се в Правец. И така нашата разходка днес завърши. Малко бяхме в Правец, малко в Ботевград, две села. Надявам се да ви било приятно. Харесайте, ако е така. Абонирайте се за канала в YouTube, страницата във Facebook. Усмивки и до скоро!